Дан и Геко усмиряват робота. Снощи гледахте ли шоуто на учителя Фенк? Беше страхотно! Учителят Фенк беше добър, но Рит Маги беше по-добър. Гледа ли го, Амая? Не, но ми се искаше. Хайде да играем на люлките. Съжалявам, Амая. С Грег ще играем на учителя Фенк и Рит Маги, майсторите на бойни изкуства. Хайя! Супер! Може ли и аз? Ще съм пляс-тряс. Хайя! Но тя е от друго шоу. Няма смисъл. А? Сетих се! Може да си Джафи, косматият приятел на Фенк и Рит. Чакай, искаш да играя куче ли? Не, разбира се, че не. Искаме да играеш куче-приятел. Вижте, уредите на игрището липсват. Кой би го направил? Не съм сигурен, но трябва да разберем. Както Фенк и Рит Маги биха направили. Пижамаски се залавят! През нощта беда да ви избавят! Нощ в града. И смела група герои е готова да се изправи срещу големи пакостници, които се опитват да съсипят деня ви. Амая става. Совина! Да! Грег става. Геко! Да! Конър става. Кота! Пижамаски! Виждаш ли нещо странно? Не съвсем. Чакай! Там! Пърхаща перушина! Това не е ли роботът на Ромео с парзалката от площадката? Така изглежда. Към код мобила. Ето го! Пижамаски! Учителя Фенк е готов за действие. Както и Рит Маги! Но... Предай се, Ромео. Няма изход. Не се опитвам да избягам. Да, именно! Чакай, какво? Какво е това? Ей, аз съм роботка, Не бъди добра с тези пижалепки. но изглеждат толкова мили. Това е последното ми изобретение. Новият ми и подобрен робот. Тя ще ми помага за всички пакости. Кажи ни какво си направил с уредите за игра. Не бях аз. Защо не питате него? Този робот е направен от всичките липсващи уреди. Ето къде са отишли. Твоят стар робот прави нов робот? Защо би искал да направи друг робот? Не знам. Сигурно се е побъркал, защото въобще не ме слуша. Звучи като работа за учителя Фенк и Рит Маги. Да вървим! Но... В името на могъщия юмрук на учителя Фенк, ти нареждам да спреш! Освен ако не искаш да изпиташ силният ми ритник на правдата. Геко? Трябваше да загрея първо. По-добре ни върни обратно уредите от площадката. Отказ. Този робот е новият ми приятел. Рит, той се смъква! Да вървим, учителю Фенк! Ей, чакайте! По-бавно! Мога да се издигна над сградите и да съм наблюдател. Учителя Фенк и Рит Маги не се нуждаят от наблюдател. Ние сме майстори на бойните изкуства. Хайя! Да, подготвени сме за всичко. Съжалявам. Няма проблем. Да! Но аз какво да правя? Грамотни пущери! Ка. Не бях подготвен за това. Нито пък аз. Но едни търталеци с кошите за буклук не могат да спрат Рит Маги. Но къде е роботът? Насочва се към парка. Добре, към код мобила. Внимавайте, пижалепки! Тя е чисто нова. Още не съм отстранил някои дефекти. О-о! Ти добре ли си? Гледай къде стъпваш, глупчо. Какво каза? Нищо. Да вървим, роботка.
двамата да се отдръпнете и да гледате Рит магии в действие. Какво? Забрави! Тя е права. Фенк ще ви спаси от този злодей. Какво ще кажеш да го направим заедно, като в нощното шоу? Или като плястре, аз мога... Да чакаш тук? Супер идея! Да вървим! Хайя! Предай се, робот! Или ще върнеш уредите от площадката обратно, или ще усетиш силата на моя учителя Фенк Драконов ритник. Или моето Рит магии силно торнадо. Отказ! Изпроси си го! Хайя! Добре ли сте? Добре сме! Учителя Фенк и Рит магии са супер силни! Но обикновено не се удрят един в друг. Моля ви, може ли да се обединим и да спрем робота? Аз ще съм плястряс! Съжалявам, тя не пасва на учителя Фенк. Може ли да се Джафи, кучето им другар? Лай при опасност! Уф, уф! Но аз не искам да лая като куче! Хей, пише досади! Вижте как се прави! Стига си се размотавал! Трябва да ме слушаш! Роботът е разсеян. Сега е нашият шанс. Права си! Готов ли си, Рит магии? И още как! Ще използвам супер скоростта си, за да направи супер бърз жерав ритник! Аз ще използвам супер силата си за Рит магии. Мощен удар! Но какво ще кажете за мен? Съжалявам, но Джафи няма специални движения. Добре, да вървим! Нали ви казах? Не съм Джафи, но ще бъда плястряс. Трябва да ме слушаш! Отказ! О, хайде! Хей, робот! Последен шанс да върнеш оборудването на площадката! Никога няма да позволя да вземете робота ми. Той е новият ми приятел. Робот в капан си! Рит магии и учителят Фенк винаги залавят злодея, дори той да е робот. И не забравяйте мен. Плястряс! С новия си подобрен, летящ плястряс ритник! Ха! Уау! Совина, внимавай! Ей, аз съм роботка. О, не! Малката ми роботка! Съжалявам! Добре ли си, роботка? Не съм била по-добре, защото изведнъж реших да превзема света. Какво? Но превземането на света е моя цел! Вече не е. Хей, пусни ме долу! Ще превзема света. Какво се е случило? Преди беше толкова мила. Ромео каза, че не е отстранил всички дефекти. Когато я ударих, явно съм разбъркала частите й и е станала лоша. Съжалявам, приятели. Не, ние съжаляваме. Вината е наша. Ако ти бяхме позволили да дойдеш с учителя Фенк и Рит магии, това нямаше да стане. Бутан е прав. Ако все още искаш да бъдеш плястряс, ще се радваме да дойдеш в екипа ни. Става! Сега да спрем роботка, да спасим Ромео и да върнем уредите на площадката. Ще превзема света. Ще превзема света. Ромео, идвам. Мислех, че вече не сте приятели. Отрицание. Просто ревнувах, че прекарва цялото си време с единица, която нарича роботка. Значи за това си взел уредите. Ревнувал си. Ако ти помогнем да спасиш Ромео, ще ги върнеш ли? Потвърждавам. Супер! Защото имам план. Време е да съм герой. Или трябва да кажа герои. Ще превзема света. Ще превзема света. Пусни ме най-накрая! И кога? Ще превзема света. Ще превзема света. Ще превзема света. Засукани котешки мустаци. Спри на място, роботке. Учителя Фенк и Рит магии са насреща. Сега пусни Ромео! Никога. Това е краят! Искате ли го? Дръжте. Плястряс, супер улавяне! Хванахте! Добро хващане, Сов, т.е. плястряс. Споко, пижа, маймуни. Ей, аз съм роботка. Искате ли да сме приятели? О, пиша досади! Оставихте ме толкова надалеч, като можехте лесно да ме пренесете до тук. Ромео! Робот! Моят приятел! Толкова се радвам,
че отново ми говориш. Приятелство, да. Не харесваш ли щастливите завършеци? Може ли да ме гушнеш? Може би. Само след като те репрограмирам, когато се приберем. Хайде, да се махаме от тук. Потвърждавам, след като всички уреди бъдат върнати. Хубаво! Тези пижамаски не спират да застават на пътя ми. Здравей, аз съм роботка. Пижамаски, извикайте ура! Защото пресрещали базата беда! Хубаво е да имаме уредите отново. Свърши добра работа, Майя. Или трябва да кажа плястряс? Радвам се, че не искаше да си кучето Джафи. Сега аз ще съм него. Но аз щях да съм Джафи. Аз го казах пръв. По-добро куче съм. Не, аз съм по-добро куче. Не, аз съм. Перушинистият приятел на Совина. Хайде, Лъвчо. Добро гущерче. И аз искам любимец. Толкова са забавни. Да, но изискват много грижи. Сигурно, но най-вече са забавни. Можем да правим толкова неща заедно. Да играем, да правим номера. Сигналът за тревога. Някой се опитва да влезе в базата. О, не! Пижамаски се залавят. През нощта от беда да ви избавят. Нощ в града. И смела група герои е готова да се изправи срещу големи пакостници, които се опитват да съсипят деня ви. А Майя става. Совина! Да! Рекс. Геко! Да! Конър става. Скукам! Пижамаски! Уау! Какво беше това? Няма натрапник. Птице! Сладка е! Хайде, ела тук! Вижте, тя ме харесва! Имам пилешки сили! Мислите ли, че тя може да ми е любимец? Не е лесно да гледаш домашен любимец, Совина. Изисква много грижи. Колко трудно може да е! Ще я нарека Пилка! Мислиш си, че гледането на любимец е лесно, Перушинки? На друго мнение съм. Къш! Щом искат да е лош собственик на Пилка, нямам нищо против. Сега да приложа плана си в действие. Хей, Пилка! Хайде, не се страхувай! Хей, вижте! Май Луна взе нещо от музея! Совина, остани с нея. Ние отиваме при Луна. Но аз искам да дойда на мисията. Тя има ли нужда от мен? Да, като нейн собственик трябва да й намериш място за живеене. Може да направиш гнездо на Пилка в базата. О, добре, но по-късно. Луна се измъква. Към самолета! Сигурна съм, че Пилка ще е добре тук. Знаем, че си взела нещо от музея, Луна. Какво е? Нещо мъничко за лунато, мами. Добра работа, Пилка. Както съм те учила. Първа фаза завършена. Това вече не ми трябва. Опаля! Готов ли си, Кодан? Готово. Но тя защо го изхвърли? Засукани котешки мустаци. Замислила е нещо. Или може би е непохватна. Хайде, да го върнем. После ще се прибера при Пилка. Птичето ти е направило голяма бъркотия, Совина. Пилка, защо го направи? Може би защото я остави сама. Лъвчо винаги прави бъркотия, когато не му обръщам внимание. Мислех, че любимците са забавни. Такива са, но се нуждаят от упражнения, обучение и много...
Отново е Луна! В зоопарка е! Добре, пижамаски, да вървим! Какво ще правим с Пилка? Сетих се и тя ще може да дойде. Така ще се упражнява и ще я обучавам по пътя. Не можеш да вземеш любимец на мисия. Ще се справи, нали, Пилка? Къш! При Луна, пусни пеперудите да се приберат. О, леле! Пижалепите идват да развалят забавлението ми! Бързо, молци, да се махаме от тук! Странно. Тя обикновено не се стряска толкова лесно. Хайде! Може да влизате вече. Пилка, стряскаш ги. Иди в соволета и ме изчакай там. Пилка иска малко внимание. Това означава ли, че Совина пак те оставя сама? Изпълни първия етап от плана ми. Мисля, че си готова за етап 2. Луна сила, направи още 2 мини луна кристала. Постави ги в стаята на Совина и Геко, за да мога да превзема базата. Не ме разочаровай, птиче. Мил свиден дом, малки пеперутки. Да! Какво има на Пилка? Тук що беше на вълнуваща мисия. Трябва да е доволна. Но любимците не искат това. Тя си няма дом, не си е обучила и вероятно е гладна. Опа! Хайде, Пилка, време е за амам. А ние ще разчистим стаята на Котан. Пак Луна? Пърхаща перушина. Трябват ми Котан и Геко. Не, Пилка, стой тук и яш. Идвам след малко. Току-що видях Луна на совол екрана горе. Тя е тук. Добре, нека... Чакай, какво е това? О, малко храна за Пилка. Изглеждаше много гладна по-рано. Не трябва ли да я дадеш? Ще я дам, Геко, но трябва да се заемем с Луна на мига. Тя дори не те храни, нали? Сега, давай! Прави каквото съм те учила, докато аз отвличам вниманието на пижа-смешниците. Елате и ме хванете, пижамаски! Нещо не е наред в базата. Върнах я в огромен луномагнит. Вратите са затворени с магнит и скоро, благодарение на Пилка, ще издърпат всичко в града, докато завладея всичко. Какво? Моята Пилка е направила това? Не може да бъде. Точно така, перушинке. Толкова лош собственик си, че Пилка постави луна кристалите ми вътре в базата. Но сега, след като я превзех, птичето е твое. Но защо Пилка би ме предала така? Може би, защото не се грижеше добре за нея. Аз съм виновна. Ако я обучавах, хранех я и обръщах внимание, това нямаше да се случи. Пилка, ако ме чуваш, съжалявам. Не си само за забавление, трябваше да се грижа за теб. Ще се поправя. Време е да съм герой. Сега ще се... Хей, виж! Пилка! Уи-ху! Пилка, обещавам ти, че няма да те разочаровам. Ще ти направя гнездо, ще те храня и обучавам всеки ден. Ще сме най-добри приятели. Хей, какъв е този шум? Какво се случва? Луна, силите на Луна започват да действат. Базата привлича всичко към себе си. Вратите няма да издържат дълго. Ако всичко се струпа върху базата наведнъж, може да я съборят. Пижамаски, трябва да спрем това. Тук е опасно, Пилка. Искаш да помогнеш? Добре, да вървим. Супер, Геко! Хайде, Геко, ще се справим. Не мисля така! Нищо не може да се справи срещу луна силата ми. С моите луна кристали вътре всичко ще бъде мое. О, вече сме приятели, нали? Да, и с Пилка ще те спрем, Луна.
Совино, ще държим вратите, докато влезеш вътре и изключиш лъча. Ха! Вратите са затворени с магнит. Никога няма да влезете вътре. Трябва да намерим начин да влезем. Имаш план? Добре, Пилка, вярвам в теб. Ха? Какво ще правиш, перушинке? Ау! О, досадна птица! Ела тук! Хей! Браво, Пилка! Ще помогна на Котани Геко. Можеш ли да изключиш луна лъча? Движат се! Няма да ме победите, пижа слабаци такива! Какво? Хей! Какво стана с луна силата ми? Моята Пилка я спря. Тази безполезна птица е пижа досада като вас. Но ще ви победя следващия път, помнете ми думата! Пилка, ще те чакаме. Както Геко и аз. Пижамаски, извикайте ура! Защото през нощта ви избавим от беда! Лъвчо, сядай! Стой и донеси! Това е удивително, Грек. Хей, вижте, това е Пилка. Хей, Пилка, да видим ти какво можеш. О, да обучиш любимеца си изисква много работа, Амая. Знам, но се упражнявахме. Давай, Пилка, направи каквото те учих. Седни и стой.